Продължаваме от студиото на предаването Делници. Благодаря ви, че сте с нас, уважаеми зрители. Сега ще продължим разговорите с кандидатите за 47-я парламент на Република България. При мен е господин Огнян Симеонов. Добър ден, добре дошли. Радвам се да ви видя. Българско национално обединение, политическата партия, която представяте в нашето студио. И господин Методи Бачваров от 20-ти мир, Силистра. Той също е представител на Българско национално обединение. Това вече трябва да го знаят избирателите в Силистра, тъй като остават само 2 дни. Абсолютно. 3 всъщност, да, за изборите. Сега, първо да ви попитам, защо е този противогаз тук? Това е платено време, ваше, вие можете да. Мога да покажа на хората в момента, просто всеки, който гледа, да излезе на терасата и да погледне към небето и да види какво се вижда. Това, което съм го говорил месеци назад и години за аерозолните престъпления и така наречените филм, който е много интересен за гледане на далечната 2005 година, аерозолни престъпления и затъмняването 2021. Съжалявам, не съм поглеждал. Реално, достатъчно е някой от студиото да излезе и да погледне за какво става въпрос. Българите и не само българите и хората по света са манипулирани с много лесни стъпки, 3 стъпки за контрол на съзнанието. Това е страх, реакция и решение. Миналия път успях да поговоря, сега няма да влизам в конкретика, но чрез едно нещо, което всеки човек може да го провери, чрез прозореца на Овертон, това е една, как да кажа, дума, която всеки може да провери, прозореца на Овертон, ни се внушават неща, в които ние да вярваме. За съжаление обаче, конспиративните теории, които се случват в национален ефир и излизащите доктори, с които, разбира се, платени, казват неща, които са с невярно съдържание, разбира се, те ще бъдат съдени и няма да се получат нещата. Как обаче мина кампанията до този момент? Ние сме в финала. Срещат ли разбиране вашите идеи? Как ви приемат избирателите? Значи, тъй като от доста време се вижда едно изкривяване в образованието на хората, смяна на човешките ценности, и това е с съучастието на Европейския съюз, тъй като те подмениха изцяло човешките ценности, те извършиха и този политически и икономически преврат, който в момента се осъществява чрез тази конспирация COVID-19. Да. Няма как, значи, да твърдиме, че имаме ваксина, при положение, че още този вирус не е изолиран. Mm-hmm. Значи, тогава какво има във ваксината? Ваксината трябва да съдържа отслабен вирус, който организма да може лесно да го пребори. Когато ние нямаме изолат на COVID-19 в цял свят, тогава какво съдържа вътре? Никой не дава съдържанието, точното съдържание на тези ваксини. Какво съдържат? А още повече, каква е целта на цялото това мероприятие? Защото се установяват вътре токсични неща, елементи, които тези елементи вредят на човека. Доказва се, че има графенов оксид. Графеновият оксид е непонятен за човешкото тяло. Ето, още на 29-ти сега на огромната, тя, нали, в цял свят се направи голяма световна здравна организация с лекари, професори и учени. На 20 сега септември в Германия всички казаха единодушно. Това бяха над 7000-8000 доктори, които твърдяха това нещо. Ние не го твърдим, защото доказателствата са и докладите са качени на пресконференцията. Така че те казаха, че това е несъвместимо с нито един живот на планетата Земя, че това, за съжаление, не са експериментални течности, тъй като, разбира се, и не се наричат ваксини от така наречените учени, а се наричат експериментален инжекционен разтвор. Който, за съжаление, целият свят се ваксинира. Един път, втори път, трети път. Пак използваме думата неправилно. Ваксината е, когато мине 2024 декември месец, тогава вече може да се наречи ваксина, когато се изпробва и върху човека. Тъй като беше изпробвано върху 20 000 маймуни макаци, всички дадоха 100% смъртност. Също така и няколко хиляди мишки също дадоха 100% смъртност. Така че учените от последните няколко седмици твърдят, че това е биологично оръжие за масово унищожение, което, разбира се, не е теория на конспирацията, а е доказан факт с учени, които, разбира се, всеки може да види лекцията. Учени от цял свят алармират за съдържанието на експерименталните инжекции. По този начин може да бъде и видяна лекцията, която е от 29-ти. Интересен е въпросът, на който... Интересен е въпросът, на който трябва да отговоря
хора, тези, които така твърдят за този толкова опасен вирус, как ние след като нямаме изолат, ние се бориме с спайк протеините на този вирус? Значи, ние трябва да първо да сме го изолирали този вирус, да влеземе вътре в него и да видиме как да го пребориме. Значи, ние не сме го изолирали, а същевременно с спайк протеините се бориме против вируса. Това нещо нелогично, нещо... Каква ще бъде обаче вашата основна задача в 47-то Народно събрание, ако влезете, разбира се? Основната задача, мисля, че е най-добре да я кажем от сега, която не... винаги сме твърдяли, че първото, което ще предприемеме, е едно привеждане в изпълнение на една лустрация. Тази тотална лустрация, която трябва да се извърши, е за да можем да се освободим от тези, които са се нагодили към властта, чрез корупция, чрез конфликти на интереси, и всичкото това нещо пречи тази държава да се развива. Тя се унищожава. Националната сигурност е сведена до нула. Даже прави ми впечатление, че Кемтрелса, никой не го говори за него. Да. Значи, никой не говори на тази тема. А защо? Чака ли Румен Радев, аз не знам откъде чака нареждане, за да се извърши такава проверка? Вие сигнализирали ли сте? Хиляди хора, хиляди хора са сигнализирали. Даже Румен Радев го попитаха във Варна и той каза, нямам данни за такива. Добре, какво чака някой на маса да му ги предоставили тия данни? Защо тези институции, за какво са тогава те? Те получават заплати, за да работят, а не за да чакат на готово някой да им го спусне. То се дава решението на това нещо. Значи... Спира се във въздушното пространство разрешението на така нареченото пръскане, спират се PCR тестовете и след 3 дена абсолютно няма вълна. Няма нищо и всичко изчезва и хората се връщат пак по същия си начин, по който са били преди 2 години. Преди 2 години вече ще стане. Така че то е лесно, елементарно написано. Дори във филма Пландемия, част 1 и част 2, да, се цитира точно тези неща. Но нека и колегата да каже. Нека да ви кажа още нещо, искам да обърна внимание. Това е прозрачността на Европейския съюз. Да. Това е договор, който по закона за достъп за обществена информация, поискано е да бъде... Моля ви се, колеги, влиза звук от друга апаратна. Значи, това е договорът, който е изискан от румънските депутати, тъй като е бил секретен, не е бил даван на никой да достъп до него, да се запознае с него. И когато са го поискали, тъй като Европейския съюз е сключил престъпно тези договори с фармацевтичните компании, трябва фармацевтичните компании да позволят кой текст може да се даде и кой не. Ето вижте, това е прозрачност. Вие имате ли някакви въпроси към този договор? Харесва ли ви? Ето го договора. Това е дадено за договор с фармацевтичните компании. Там няма нищо. Абсолютно. И за това ние говорим за прозрачност. Говорим за върховенство на закона. Това ли е върховенството на закона на Европейския съюз? Ами добре, ако е това е върховенството, значи те всички договори падат, защото това е по измамен и укрит начин. Интересно е, че този противогаз стои още тук. Вие не ми обяснихте с какво ще ни помогне той. Ами ще ни предпази по един или по друг начин от това наречено заразяване, което се прави масово. Когато се заговори за вълните, знаете ли колко е просто? Аз мога да предреча всяка една вълна. Когато започнат масираните пръскани, тогава се създава вълната. И сега са най-мащабните от последната една седмица назад. Така че си дигнаха симптоматиката на така нареченото отравяне или химически пневмонит, се причинява точно така от тези аерозоли. Значи, ако някой прочете в интернет, примерно, обгазяване с зарин симптоматика, ще види, че същото, което е в момента, тази кашлица, температура, задух и така нататък, при снимка излиза бронхопневмония, а то е химически пневмонит. Това е копипейст с така нареченото свръхмодерно заболяване на така наречената пландемия. Значи ние искаме по един или по друг начин да дадем гласност и да се потърси отговорност за престъпленията, които се вършат над главите ни. Добре, и по този начин ние държим. Много. Кажете останалите неща, които ще бъдат приоритет в вашата работа. Значи нека колегата каже, защото всеки има различно виждане. Да. Аз за мен нещата са да бъдат разсекретени всички укривани от годините на Никола Тесла технологии за безплатна енергия, за безплатен ток, нали, това е основното нещо. Да. Също така, в предишно ваше предаване споменах, че всеки един пенсионер български може да дава на държавата между 2 и 3 хиляди лева данък на година, тъй като ако той има собствен двор, може да се отглеждат растения, които фармацевтичните компании ги изкупуват на супер високи цени. И така един среден интелигентен пенсионер, дори да не е интелигентен, може между 50 и 100 хиляди лева да прави оборотни годишно и да си плати, разбира се, данъците,
плащате по този начин икономиката. Знаете колко хиляди пенсионери има в България. Те даже са, не знам толкова, точно колко наблюдава статистиката. И да видите колко пари биха влязли в хазната. И по този начин те дори ще забравят да си взимат и пенсиите, тъй като доходността ще им е, нали, месечно между 2 и 3 хиляди, да кажа, лева. Могат спокойно да си взимат. Тъй господин, като по този начин ще се стимулира и работната ръка. Господин Бъчваров, вие какво бихте допълнили към това, което каза господин Симеонов? Бих допълнил това, че без тази илустрация да извършим, без да направим тотална ревизия на държавата. Това се говори от 30 години. Да, само се говори. Това е в интерес на истината и ще ви кажа защо. Видно от сега кандидатите за депутати и тези, които са за президенти, това са старата клика. Това са тези, които от 32 години мачкат българския народ. Значи, за кой да не говорим? За всеки един мога да кажа нещо. Лозан Панов, председател на ВКС, не познава правото. Да говорим за Майя Манолова, същата не познава правото с изменението на член 19 от ГПК. Доказа. Кое ви дава повод да твърдите това? Ами ето ще ви кажа, ВКС няма компетенцията да отменя арбитражно решение, тъй като то стои по-високо от решенията на ВКС, от националното законодателство. Това е едното нещо. Второто, което е Майя Манолова с промяната на член 19, който направи 2017 година, също така как дадоха компетенция на Върховен касационен съд, на какво основание? Те не могат да се произнасят на основание конвенция. Конституционният съд е за конституцията, националните съдилища са за националното право. За конвенцията не могат да се произнасят. Затова решението е конвенционално на арбитражния съд и стои по-високо от всеко едно решение на българските власти. Това нещо хората трябва да го разберат. Правото, което се преподава, е много грешно. В Софийския университет сме давали брошурки с текста, който беше на Соня Младенова, мисля, че 93-та година, с който казва, че съдебната власт в България не е легитимна, което води до нищожност и до нелегитимност на законодателните и изпълнителните власти. Това нещо, защо никой не го казва? Ако погледнете сайта История на ВКС, там се пише и е казано, но никой не го поглежда. Една година след изтичането на срока, ВКС е образуван въз основа на закона за съдебната власт, а той е от 94-та година. Пак е вън от този преклузивен срок. На Върховен административен съд, ако влезете, с много трудности са успяли да възстановят Върховен административен съд. Добре, аз искам така. Дайте от Върховен административен съд. Нека да ни кажат как с тези трудности те успяха да възстановят Върховен административен съд законно, за да можем и ние, когато водиме дело и когато съда каже в едноседмичен срок, трябва да представите тези документи, да внесете такса. Ние със същите тези начини и способи да прескочиме този срок и да ги представяме във времето, когато ние решиме. Това е престъпление. Целият български народ трябва да разбере, че ние живееме в неконституционно съобразна държава. Които не се спазват. Какво ще направите вие, за да не е така? Да, точно това е. Значи ние в момента на 12 от 15 часа при Българска национална телевизия, точно така утре, свикваме Народен съд. Това е поредната фалшива новина, както казаха от БНТ. Но тогава Никодимов, когато се свикваше първия Народен съд, присъстваше и това знае много добре, че е истина. Но така въпреки ли? Това, да, господин Кошлуков, явно с конфликти на интереси или работи в зависимости, обявиха, че това е фалшива новина. Господин Бабикян и Хаджи Генов също си съдраха, да не казвам, седловищните части, за да кажат, да, седалищните и седловищните, почти същото, за да кажат, че това е фалшива новина. Не, това не беше фалшива новина. Фалшивата новина излезе после от Георгиев, заместник министъра на външните работи, който каза, че е фалшива новина. Този човек показа, че той не познава какво е политическата обстановка, какъв е редът в България. Той не е запознат с нищо, излиза и говори на слуки. Да. Такава е властта в момента, 32 години. Приватизацията, която се извърши също, няма правно основание. Значи държавата не е собственик, народа е собственика. Това трябва да разбере народа. Народе, вас ви продадоха точно по този начин. С измама ви продадоха. Те ви взеха вашето, това, което е създадено от вашите родители, баби, дядовци. Това, което те създадоха, го продадоха и го заграбиха. Затова вие трябва да се осъзнаете, трябва да се събереме, трябва да се обединиме. И затова каним всички политически партии, сдружения, организации, движения на 12 от 15 часа пред БНТ. Свикваме Народен съд и също така с тези политически партии, сдружения, движения и организации. Защо пред БНТ? Защото пред БНТ,
за да ни чуят, защото те явно не чуват. Те са с тампони в ушите. И затова ще застанем пред тях да ги взривиме с звук, за да разберат. Все пак и Българска национална телевизия и заплатите се плащат от нас самите. Точно така. И не искаха, те нямаха смелостта да слезат долу да приемат един документ, който искахме да входираме. Една протестна нота, която беше от протеста, който беше организиран от БРЦК заедно с другите движения. Въпросът е такъв, че тези хора трябва да разберат, че докато ние, народа, суверена, който е лицето и има върховната власт на държавата за неограничен период от време, с никакви ограничения в времето, той на него му принадлежи върховната власт на държавата. Това нещо трябва да го разберете и докато ние не се събереме, докато не изринеме тази смет, тази гняз, тази престъпна клика, няма да се оправиме. Разберете го. Това все пак е престъпна организация. И който, каквото и да ви говори, знаете, че става въпрос за вашето здраве, живот, за вашите пари, да ви поробят. Права най-вече, нали, много пъти сега, цитирахме. Имате точно 3 минути двамата, разпределете си ги както искате, за да чуем вашите послания и защо все ще пак... Ще ви кажа аз накрая посланията, тъй като искам хората да ги запозная с нещо интересно. Значи ние още с самото раждане и с издаването на ЕГН, лични карти и удостоверение за раждане, ние реално губиме почти всички човешки права, да не кажа всички. Ще кажа едно нещо, ще го повторя бавно. Афидевит се казва. Афидевит или афидевит. Това е документ, с който ние може да върнем всички човешки права, които имаме и да може да се защитаваме така, както трябва. Затова всеки, който ни гледа, да погледне какво е афидевит, да прочете малко повече за него и когато се обединят всички хора, не само българите, а и всички хора по света, сатанизма може да бъде заличен от планетата Земя и по този начин да има мир на планетата Земя, да се изкарат всички укрити технологии, които са също така и за здраве, защото ние имаме знанията, но нямаме ресурса да направим това нещо, всички хора да бъдат здрави, жизнени, енергични и да могат да събудат най-укриваното нещо и то е така наречената епифиза, която е скрита добре, от всички организации. Имаме само една минута. Искам но да това беше вас, много важно. Да, така, искам да кажа, че това, което ние свикваме всичките политически партии, сдружения, движения, организации да дойдат на 12 в 15 часа е с цел да сформираме кръгла маса, да излъчиме граждански кабинет, който да поема управлението на нашата държава, не на престъпниците. Затова заповядайте всички граждани утре в 15 часа пред БНТ. Ние трябва сами да се справим, защото ако чакаме неволята, това е неволята. Трябва дошло е време ние да се справим, самите ние, никой друг. Добре, смятате ли, че това може да бъде реализирано по някакъв начин? Абсолютно. Да. Нека да дойдат утре и ще видят, че ние говорим с факти. Ако ние говорим за върховенство на закона, следва да бъде реализирано. Това е нашето право, нашата власт, нашата държава. Ние можем и ние единствено сме тези, които можем да се разпореждаме с нашата собственост. Не дадени лица. Бюлетината, да кажа. Номер 22. Благодаря ви. Благодаря ви. Желая ви успех. Както на всички, разбира се. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.